Добро утро, аз съм Оги, това е Иво. Здрасти, Иво. Здравейте. Днес ще ви представим неговото Audi A6, което е с двигател 1.8 турбо, с доста доработки. Да ни поразкажеш малко повече за колата? От самото начало ли? От самото начало най-добре, мисля, че е интересно. Ами да, купих колата от колега от форума с фабричната турбина K03 и тъй като колата имаше лек харч на масло, реших, че от турбината и оттам започнах леко с смяна на турбина и инжектори, първо с K04 023 от Audi S3. Тогава с доста перипети стигнахме около 260 коня. След това се оказа, че и тази турбина е дефектна. Минахме към Garrett 2560. Съответно и периферия доста покрай нея се смени. Други по-големи инжектори, друга горивна помпа. Като очакванията бяха да не извади повече от 270-80 коня, с идеята да не се отваря мотора за подсигуряване с ковани биели и така нататък. Но при мампера във Варна колата направи около 250 коня на колела, което са около 312 на Визираш тони, лека му пръст. Лека му пръст, да. Не знам дали ще има скоро такъв тунер в България. Съответно бяха и доста по-лесно достигнати тия коне и настройката беше направена за отрицателно време. 14 ръна на диното мисля, че са говорят достатъчно, да. И след това реших, че беше, извинявай, че те прекъсвам, как беше с K04-ката? Ами, добре беше, от по-ниските тръгваше колата, но в високите също беше в пъти по-добре, отколкото оригиналната турбина. В смисъл, вървеше си до 6500 оборота без да умира на 5000. Да, което е типично за малките оклевчета. Да, но съответно и тя правеше доста жега и малки са им топлите части и се спука. Впоследствие се оказа, че турбината, която съм взел, са ми сложили, е била спукана. Имало е външна пукнатина, заварявана и след това се беше спукало точно през средата на заварката. Реално, ако мога така да се изразя, пърдеше турбината и затова я свалих да проверя за какво става въпрос. И се оказа, нали, че е дефектна. Съответно попадна ми на добра цена, пак от колега от форума, Garrett 2560. И го сложихме него, като извади вече конете, реших, че е време да отварям мотора и да подковавам, защото не е добре, не обичам да експериментирам с тези работи. Ами по-добре си да си направиш всичко както трябва, да нямаш след това драми. Да, и припознати хора в автосервис, понеже се занимавах още с гуми тогава, ми направиха пълна ревизия на мотора с ковани биели. Биелите бяха от S3, но се оказа, че отгоре скосяването към буталата е малко по-широко от зададеното, затова имаше забавяне малко докато се вземе скосяването като хората. И известно време покарах така на тези коне. Не ти стигнаха? Ами, идеята беше, че 2560-ката и 2871 реално после с въпросния колектор не изискваше кой знае какво за смяната за апгрейдер. Реално само се сменя турбината и трябваше нов ремап. И я смених, само че този път вече взех и забравих да кажа, с 2560 Garrett беше само с фабричната електроника настроя на колата. След това купих и бус контролер електронен. Сложил си какъв? Греди. Греди, да. Spec 2 е модела. Как е с него като билдване на буста? В смисъл, защото знам, че N75-цата, заводската електроника, доста е такава една пиква, смисъл, прави високо налягане, след това пада, не е много гладка като
Ами, доволен съм като буст как се развива. Отделно и аз, идеята ми за гредито беше да мога да слагам и на ниско налягане, за да карам колата и на газ, тъй като колата още от закупуването е с газов инжекцион. Една добра вметка, ето че колко е в момента като коне? В момента е 300 коня на колела. Ето една добра вметка, че и толкова мощни автомобили могат да се карат на газ. За всички, които не харесват газовите или смятат, че това не е възможно. Да. Единствено това ми остана като грях към Тони, Бог да го прости, че с 2871-то, когато отидох да настройваме, се оказа, че съм забравил да превключа на бензин и човека беше настройвал колата на газ и реално в началото беше извадил 202 кВт. Понеже му оставих колата и отидохме да обядваме във Варна, и като се върнах и той ми каза 202 кВт, не мога повече, това е. И аз му казах, добре, а може ли да я пробваме само на газ как е? И той на газ как е? И аз тогава вече се сетих, че съм забравил да превключа на бензин и той е настройвал човека на газ. И реално само превключи на бензин, се оказа, че на бензин са 220 кВт. Което в коне, грубо? В коне 300 коня на колела. Да. И реално човека беше извадил около 350 на мотор на газ на колата. Много добър. Като подчертавам, че колата на газ вървеше уникално добре. Впоследствие се оказа, че е малко богата в ниските на газ и отидох при газаджиите да ми я настроят и те тогава пипнаха настройките и в високите налягания и колата повече никога не тръгна както вървеше при Тония на газ. Ами, този, който си разбира от работата до такава степен и хора, които настройват ежедневни, но обикновени коли, не могат да се сравняват като знания, предполагам. Естествено, не отричам, че някой може да бъде достатъчно добър, за да я настрои качествено на газ също, но... Още повече, и както се изразява един приятел, Тони беше настроил бензиновия компютър към газовата уредба, което това сега в момента никой не може да го направи, нали? Затова посмених доста компоненти сега, тъй като взеха да не стигат вече тези старите. Тогава беше с Ландия Ренцо. Смених електрониката с Фобус. И да видиш българска. Да, инжекторите са полски, LPG Tech Big Flow, които са доста бързи и съм супер доволен от тях. И в последствие смених вече и изпарителя, понеже беше започнал да задържа по-високо налягане след буст. И взех KME Extreme, доста сериозен изпарител, който сега си държи стабилно налягане. Има още за донастройване по колата. Аз си останал с Наланди и компютъра или не? Не, с Фобуса, с Фобуса, електрониката, да. И остана сега да се сменят дюзите с по-голям диаметър и да се настрои и на високо налягане. Защото в момента само на ниско налягане върви колата на газ. Да, но все пак е нещо предвид какво е изкарала първоначално с Тони на диното. В смисъл на ниско налягане колата пак си е достатъчно бърза и добра. Смятам, че имаме ни 270-280 коня на газ на ниско налягане. Ниско налягане на колко? 1,2. А сега е на 1,7 високо налягане бара. Все още имам съмнение, че колата можеше да изкара повече коне, ако беше настройвана на бензин. Но ще видим по-нататък. Кажи, предполагам, че ще има много любопитни хора, доста често срещан въпрос е по форумите. Цялото това удоволствие, би ли го направил първо пак? Какво евентуално би направил по различен начин и най-често срещания въпрос, колко пари ти излезе? 3 пъти бих го направил пак, като пропусна евентуално първите 2 етапа с първите 2 турбини. Не си заслужава? Да, не си заслужава като цяло. В смисъл, проект с К04 рано или късно означава щупена турбина и
винаги смяна, просто малка им е топлата част и не може да се загрява много и се цепи от жегата. Другото, може би всичките тия пари, които бях хвърлил, сега не съм ги смятал точно, но колата съм я купил за около 7000 лева. До момента ми е близо 30 000 с всичките доработки. Тъй като турбините и периферията по мотора са най-малкото. Всички знаят. Следващия етап е съединител, особено при колаторото, който не издържа. Отделно за такава кола трябват спирачки. Джанти по-леки. И така. И го направил отново, може би имам идея, евентуално ще има развитие проекта, но по-натам. Като малко окачване, нещо припомня ли си? Окачването единствено смених с едно BE окачване. Тя беше с нормалното по-високо. S-Line на Audi окачването, което е с 20 мм по-ниско. Споменай ми, че си сменил спирачките. Да. Пред с 4-потално Brembo от BMW 7 серия. Да, E38. Доколкото разбрах, е необходимо да се направят нови сапорти, защото не е съвсем plug and play. Да не кажа, изобщо не е plug and play. Къде ти правиха сапортите? Ами в NS Custom Parts. Там момчетата са повече с Subaru и BMW се занимават. Но правят почти всичко, просто всякакви форми могат да измерят, да направят. Ако трябва някакви доработки, просто за да не се дават луди пари за неща по eBay и останалите тунинг фирми, те могат да се справят доста сериозно и с не по-ниско качество, отколкото големите тунинг фирми. Иначе казано, вече и в България има читър бизнес. Да, има. Нека да кажа аз сега какво виждам в колата. Първо, за хората, които си карат ежедневно колата, не е умряла в ниските обороти, не е като с К03 в никакъв случай, но след 3000 оборота се живява и върви много прилично. Генерация си сменял, колкото спомням от RS6, не този модел, а следващия. 4F просто такава попадна на добра цена. Намерихме в Англия. С доработки, за да пасне на това косе. За да влезе, да, тъй като крайните гарнета са доста по-широки. Заради казана на резервната гума на C5 са по-дълги и тесни гарнетата. И трябваше малко да ги стесним тези. Може би по-добрият вариант беше да се вземат готови гарнета отзад с нужния диаметър, за да влязат, но и сега съм доволен от звука и от перформанса на колата с тази генерация. Много добре върви. Правил за 1.8 на това тежко купе прави изключително добро впечатление. Аз също имам 1.8 турбо, което е съвсем нормално заводско. Само с един чип, въобще не мога да става база за сравнение. По никакъв начин, макар и ти беше ми споделил, че си я мерил тази кола 1900 кг почти. Да, реално на прегледа, като мерих осите, около 1880 кг беше с мен. И в момента моята представа е на базата на това, че сме още грубо 200 кг в колата, значи ставаме над 2 тона. Много адекватно. Да, добре се държи колата. Мисля, за хората, които ни гледат, 400 коня, дори и на 2000 кг кола, изобщо не е бавна кола. Имаш ли някакви такива замервания на ускорение, до ускорение? В интерес на истината не съм правил. Единствено 2-3 пъти сме се замервали с други коли. На познат от Смолян с S4, която е с хибридни К04. Пак настройвана доста сериозна кола.
кола. При Тони, да, беше около 420-30 коня на двигател. С него се замервахме. Горе-долу по-добре върви от мене, но сравнително дълго време му седях на задната броня. До към 180-200 съм му на задната броня. Като се вземе предвид, че S4-ката е поне 200 кг по-лека. Да, по-лека и отделно там литрите си играят доста голяма роля, тъй като преди това се бях замервал с 25-60-ката с S8 и до 180 му излизам един калник пред него. След това вече визираш първата 340 коня, да, D2. D2, да. Да, и след това вече от 180 до 230 ми излиза една кола пред мене. Мисля, там вече като се развъртят литрите в високите скорости си играят роля. Това с по-голяма турбина може да се компенсира, но аз не гоня, както се казва, магистрални прехващачи, нали, да се бягам до 350. В смисъл, целта на колата е всекидневна кола, която да върви сравнително добре и реално е с абсолютно нормална поддръжка. Единственото, което е, нали, съединител, подобренията и биелите, реално се поддържа 1.8 турбо. Което не е някаква фантасмагорична цена за да се държи в норма. Това е като цяло идеята, нали? Един вид бюджетна 400 конева кола. Грубо, ако си смятал последния сетъп, защото ти каза 30 000, че ти е, така си го сметнал всичко до този момент, но последния сетъп можеш ли да кажеш колко ти е излязъл? Ами последния сетъп, турбината с много добра оферта, реално беше one time offer и с познат, който ми помогна да я вземем през фирма, излезе около 1400 лева, която турбина в България под 2000 лева много трудно може да се намери. И инжекторите вече ги имах и... Сметни тяхната цена, защото де факто за да инжекторите с 550 кубикови са от Ford с преходи. За тях дадох около 500 лева, значи 1900. Горивна помпа Bosch 040 потопяема, която е около 200 лева беше. И какво друго да пропускам? Boost контролера. Биелите бяха доста по-рано, но тогава беше с пълен ребилд на мотора и пак отидоха доста пари. Минах тогава през 228 мм керамика с усилен притискател, която се запали, защото заради мен, нали, че обичам да се заигравам малко с полусъединителя. За секунда ще прекъсна, нека да запишем един звук от ускорение. Много добре, не е прекалено шумна, но за сметка на това се усеща, че има нещо отдолу, което не е заводско. Готино е, много ми харесва. Определено мисля, че би било нещо, което ще радва хората дълго. Извинявай, че те прекъснах първо. Няма нищо. Идеята ми беше, че бях с керамика, която се запали и съответно беше сменена. Реших да мина тогава вече на 240 мм съединител, но с феродо, пак с усилен притискател и съответно това беше допълнителен разход отново. След това отново беше сменен с Zax Performance притискател, който също е около 650 лева. Реално един такъв проект с под 5000 лева едва ли може да се осъществи. Даже 5000 лева, особено бюджетно, с доста други работи подготвени. Така като ми го казваш, си отиват на 7-8. Да, отделно сега, понеже и след ребилда с кованите биели, след време колата започна да припушва доста на масло и се оказа, че минах през един майстор, който уж ми беше приятел и го помолих да ми смени гумички. Питах го дали може да ги смени без да сваля главата, каза, че може.
След това ми се обади и каза, гумичките са си меки, не виждам смисъл да ги сменям, но аз му казах, смени ги, като гумичките си ги бях купил аз от фирма. Гумичките бяха Elring. След това продължаваше да пуши колата на масло. Той ми каза, сегментите са изпечени, сменихме сегменти. Известно време беше малко по-добре колата, след това пак започна да пуши много. И в крайна сметка реших да си отворя аз двигателя, тъй като вече не се занимах с гуми, започнах с автосервизна дейност. Което принципно си бие специалността на мене, но поради изтечение на обстоятелствата бях започнал с гуми да се занимавам. Отворих си двигателя и се оказа, че при купени гумички Elring аз свалям от колата Victor Reigns гумички, които са още от първия ревилд на мотора. И реално гумичките никога не са сменяни. Да. Съответно бях се подготвил, нали, да сменям и потала, тъй като имах съмнение заради това пушене и с идеята, че гумичките са сменяни. Се бях подготвил да имам елипса на цилиндрите и бях поръчал потала за първия ремонт. Измерихме блока, казаха, че има лека елипса. Впоследствие, като прочетох бюлетините на Audi, се оказа, че е напълно в допуските, но бях взел потала и за да съм сигурен, че всичко ми е окей. Шлайфахме блока на първия ремонт, което са 0,25 мм. Направих пълна ревизия на главата с смяна на изпускателни водачи, тъй като на 1.8 турбо, да знаят всички, ако им гори масло, не е задължително турбината, най-често заради високата температура изпускателните водачи изгарят, разбиват се и оттам започват гумичките да пропускат масло. Имам включително и снимки как изпускателните клапани, като свалих колектора, бяха оляти целите в масло и реално най-големия проблем с маслото беше оттам. Но смених и поталата, шлайфах блока и си направих пълна ревизия на мотора с помощта пак на приятели от форума. Форума става въпрос, Audi форум. От Audi форум, да, BG. За което им благодаря и на тях много. И всичко беше затегнато по спецификации, беше проверено, с всяко едно болче е стегнато с динамометричен ключ и по предписанията. За да съм сигурен просто, че всичко е направено както трябва и да няма съмнения както трябва и да бъде със всеки един такъв тунинг проект. Просто всичко трябва да се прави като хората от първия път. Да. И в смисъл 1.8 турбо не е някаква нова неземна технология, която сега се открива. Има доста литература за нея. Просто е малко на чужди езици и трябва да знаеш къде да търсиш и какво да търсиш. Има информация и като можеш да си пресееш всичко и не си спънат в ръцете, можеш сам да си направиш всичко, да. Добре, Иво, мисля, че на хората ще им хареса твоята кола. Аз лично много я харесвам. Ева да ти правя. Направя си нещата като хората, колата върви много приятно, спира приятно и не е някаква изрезка тунинг, която колата ти става такава, като я покараш. Цялата идея на колата е такава извинявай, че те прекъсвам. Не, няма нищо. Да е всекидневна кола, реално колата е семейна и си возя децата и жената с нея. Просто е доста по-бърза и съответно, нали, носи кеф, когато доста хора останат изненадани от такава обикновена кола. Доколкото мога да се каже обикновена за нея, нали? Така е, носи наслада, носи усмивки, в крайна сметка това е, което всички плащаме, нали? Това е цялата идея и движещата сила на цялата занимавка с тези неща. Благодаря ти, Иво. В такъв случай, аз мисля, че ще качим след това пълни характеристики в хартиен формат под видеото, за да могат хората да имат предвид какво е това нещо, което ще носи голяма усмивка.